Здравейте, Мърсама Тянча. Днес темата ни е 15 пак въпроси, свързани с мен. Надявам се да ви хареса. Започваме. Първият въпрос е как като трите имена. Трите имена са Яница Драгомирова Цонева. Може да ми фамилия да прозвучи малко смешно, но за мен не е. Вторият въпрос е какво обича да правиш през свободното си време. Така, обичам да рисувам държавата като хоби, макар че не искам да правя художничка. Много обичам да рисувам и много ми се дава. И така, както всяко дете, обичам да играя. Така, третия въпрос е можеш ли да се биеш? Не мога. И не искам да го мога. Аз не съм това. Не искам да се бия. Четвърти въпрос е харесваш ли някакви момчета? Не харесвам някакви момчета. Изобщо не харесвам никъде. Така, пети въпрос. Коя е твоята любима играчка? Слушана. Добре, там, вижде моя мъчък. И сега. И също така имам още на активитета, които много обичам. Сега се ги покажа. Тези отбора, тези отбора, аз гледам децата, това се намира на гостината зона. Всъщност, за мен са течница, но много близо. Много. Трети въпрос е коя е твоята най-добра приятелка и кажи имената. Моята най-добра приятелка се казва Мира. Мисля, че Кръстина да разказа. Да, Мира Кръстинова Димитрова. Някой път ще снимам клип с нея и надявам се да го представи добре за моите почитатели. Така, следния въпрос. Кой е любимият ти предмет в училище? Математика, английски и изобретението. Макар че трябва да кандидатствам в едно училище, което трябва да се набляга на математиката, литературата, български език и география. Аз география не се детектвам четвърти клас и няма се. Така, още въпрос е на колко години си? След седмица само 11, така че смятам, че съм 11. Така, следващия въпрос е каква е твоята училищна раница? Кажи я. И всъщност ще кажи и тази седмица ще ми идва чисто новата раница, много интересна раница. Варианта. Много хора, така, на втората ще ви кажа, ще направя клип пак с моята приятелка, какво има в моята раница. Вече съм правила клип какво има в моята чанта, така че трябва да правя клип, може да се снимам така. Девети въпрос е обичаш ли майка си и баща? Разбира се, че кой да не обича. Така, десети въпрос е какво влагаш най-много в най-добрата си приятелка? Добре, най-много в моята най-добра приятелка. Това ще се изгади страшно много. Извинете, в началото
когато ви казах 15 пак въпроса, всъщност 10 пак въпроса за мен. Така че това беше всичко за мен за днес. Очаквайте следващото ми видео с моята